Чаш колко ли става? Окей, професионали, брат. Добре, че го светна. Добре, че си. Хубаво, че имаш механик. Еде. Ей, момче. Няма се подиграти. Не иска от Иго Фейсбука, брат, веднага. Задължително. Веднага го. Ти снима ли вече? И как бе? Ау, майко. Аз продължавам да снимам. И сега ти еш пилки, ако ни го оцелиш. Чакай бе, чакай, той не за... Добре, ти, що не ги фърлиш? За какво чакам сега механика си да гледа отстрани? Не, аз бях да направя, че искам да пробвам. Аз чакам да направя.